цегла. Да, тук. Там го заеби. Ама сега ще му избега задницата долу. Къде ще избега? Да му кадира. Тя ще се подпрета. Подправете се, бе. Излозете, бре. Гени! Дай върка! Още малко ни задницата. Бе раздяли, бе. Стани за гем. Да, откачи това лъже колано закачи. Мани то колан, бе. Чакай! Ай, за календара! Вади, това е за свобода. Тебе се гласа си. Вържете го с мен, другия колан. Айде! Яниш апарата снимача. За мен как не уважа да Значи, Цецко, за да го дръпне, трябва 10 маймуни да се качат отзаду победно. Ама Цецко, ще го дръпнеме, че излезе. И разбира се, на ръка по ще го дръпне. 100 пъти. Дай... Той да го дръпне, трябва джипа да е тежък, иначе няма. Дай да хванеме предница да я дръпнеме, бе, ей, слушайте ме, бе. Само да я качиме. Ама оня колан трябваше грища, той може да паркира до него, ще го дръпа сега. Детски история. Той да го дръпнем и ще излезе, гаранция ви да. Важното е предница да ти стъпнем право. Я гледай, ние задницата къде задниме. Айде тука! Не, отпреде нищо няма направят двата. Нищо. Даже ти само изключи без да работиш. Без да дава. Нека си такова е той. Айде тука, бъдете се! Айде тука! Айде напред, Цецко! Ръж! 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 Дай да дигаме коли сега! Вържете го! Трябва да има икшо, бе! Всичко, ама що не палиш колата, кога дръпаме? Се загаса на кола.